всеки ъгъл, лопак кръгъл, ръп-тъп, не помниш какво си лъгъл. Заблудени олигофрени, ушкатили големи, пък като видят сопата, дишат на смели. Всички са генгста, санцузи, питбули, два пакета и две нули. Абе ти сериозно ли? Голям ще си, когато от трохи и стотинки умесиш хляб, направиш пачки, не лежиш годинки.